Какво става, аз се добре дошли в канала на Сетаплан. Днес ще дебънкнем този мит, или по-скоро ще видим дали е верен, дали всъщност е добре да си сменяме термопаста на всеки 6 месеца, защото аз съм с това охлаждане, с тази конфигурация на моят компютър от март месец края, т.е. са малко повече от 6 месеца и вече започвам да виждам някои така доста неприятни неща с температурите на моя процесор, като например факта, че когато ми пусна си на неж, дига 90 градуса. Така, виждате статистиките си на екрана, направил съм ви предварително някакви тестчета, че да можете да видите как се държи процесора. Излизат на екрана, ако ви интересува нещо по-конкретно, цялата таблица от Hardware Monitor е там, така че паузирайте и разгледайте. Но, няма да занимавам се с предварителни тестове и така нататък, да видим всъщност как изглежда термопастата ми в момента. За това ще трябва да си разгубя компютъра, което означава, че... Това нека не съм го правил 40 пъти миналата седмица. Трябва да махна някои неща, като например задния панел. Всъщност не знам дали ще трябва да си махам задния панел, ама ще го махна, що не взема се изчиста и филтрите най-накрая. Че както знаете съм с котка, която в момента ми е оператора. На фокус ли съм? Надявам се. И да не съм, здраве да е, ще го преживеете. Вдигни нивото с Be Quiet Dark Base Pro 901. Конфигурирай кутията си според своите нужди с сменяеми панели, тъч контрол за RGB и вентилатори, модулен дизайн и спри да се притесняваш за размерът на своите компоненти. Darkbase Pro 901 събира дори най-големите EITX дъна, най-големите въздушни охладители и дори 420 мм радиатори. Всичко това в стилен Full Tower без компромиси. Линк в описанието. Те, отзади нещата са много зле, аз тук като мене съм си приготвил другата камера, за да мога да снимам как всъщност ми изглежда компютъра в момента и пак казвам, положението е пастет, изобщо не е това, което беше преди преди известно време, т.е. когато показвах как изглежда това компютър, в момента изглежда отзади много добре положението. Отпред си е моят компютър, нормално. Не е с къстъм луп, купил съм си тръби течност и ще си преправям водното, защото чакаме една нова видеокарта. Старата малко умря, хлъцна, какво да направя, рендерите ни се отразиха много добре и това се случи преди доста време на сега дейтва, защото имах други неща на главата. Но пак се задвижваме с канала и ще има по-често апдейти и съответно ще виждате за какво става въпрос. И ще сте с мен, мамка му това и без водното, тежи около 25 кг. И ще виждате с мен всъщност какво се случва. Сега, за да мога да ви покажа всичко както трябва, това видео ще е много фристайл. Както казах, хубаво, че имам няколко камери. Просто ще пусна една статична камера и отиде тук, да мога да гледате за какво става въпрос. Очудващо компютъра ми не е фатално, как да кажа, не е фатално мръсен. Но все пак не е най-чисто нещо на света, както виждате и в момента. Сега, тук от мен, както виждате, сетъп е all fucking over the place. И ще трябва криволяло с течение на времето да го постягам малко. Това водно така съм го стягал, че никак няма никой. В моят случай смяната е относително лесна. Защото няма да сменям водно, въпреки че и това трябва да го направя. Просто ще си сменя термопастата и смятам да използвам термопаста на Noctua, не знам... Да, позната е на всички ви, за мен е една от най-добрите термопасти на пазара. Но... можете да ползвате Arctic, както сме казвали преди, Arctic са доста добър по-бюджетен вариант. Може да ползвате Thermal Grizzly, които по принцип от повечето тестове в интернет са най-добрият вариант. Не ви съветвам да ползвате течен метал, защото той води до проблеми, освен ако нямате някакъв много специфичен кейс и трябва да клопвате процесора и така нататък. Но във всеки случай апгрейд на вашето охлаждане ще ви свърши много по-добра работа от това да си смените термопастата с течен метал. Затова дали ще изберете 360-ка водно като това на Asus, което аз не малко съм модифицирал, защото съм с Noctua вентилаторите ми, защото са просто по-тихи и по-добри. Или ще изберете нещо като, нали, примерно класическия вариант NHD
NH-D15 от Noctua, който в тази кутия просто няма как да влезе. Иначе е доста по-лесно за сервизиране, ако мога така да кажа, въпреки че сервизиране. Колко пък ще го сервизират. Сега, много е важно. Това ще го дигна просто. Много е важно да не извадим процесора с охладителя. Поне за мен е важно, защото после става филм. И има много варианти, които може да направите. Които може да стане проблем. Както виждате, термопастата ми не изглежда никак зле. Сега по-твърда е отколкото би трябвало да е. Не е прах, което е положително. Но все пак мисля, че е започнала леко да се втвърдява. Но дали това е причината за високите температури или просто това водно не стига на този процесор, тъй като, както знаете от нашето видео, в което тествахме водно срещу въздушно срещу къстъм луп, просто ефекта, който има къстъм лупа на вашата система, именно че при мен успях да държа около 60 градуса при рендър на 5900X, това няма как да го постигнете с конвенционално охлаждане, независимо дали сте с Noctua, Be Quiet или 360 водно, няма как да стане. Първо, въздушните охлаждания нямат такъв капацитет. И второ, просто къстъм лупа е с много по-голяма и по-мощна помпа от конвенционалните IO охладители, независимо дали те са 360, 240, 280 и така нататък. Спрямо 480-кът или 480-ка, не знам дали ще има някакъв, кой знае какъв ефект, или 420-ка, но със сигурност водното ще се представи по-добре, дори и в Marginal Error, нали, с някакви 5 градуса. Обаче аз съм се забрал мокрите кърпички и ще трябва да ги взема. Така, замахане на термопаста, мисля, че сме говорили и преди. Реално ви трябват мокри кърпички или тампони с спирит, или кърпички с спирит, суха хартия, сет, тая, всеки ползва различни неща. Какви са тия кърпички, че ми се късат в ръцете? Взял съм някакви много китайски перешки кърпички. Така. Общо взето всичко ще ви помогне да махнете термопастата. Въпросът е какво ще остане след нея. А ако термопастата ви е много твърда, примерно не сте си сменяли термопастата от години, тогава вече, не знам дали ще мога да го покажа това нещо, но виждате как е на парцали, което е супер често срещано. Тя, да, на момент, на места си е направо твърда. Къде ми е фокуса? На места термопастата си е направо твърда. Това обаче няма какво да ви притеснява, просто търкате мощно. Търкате яко и се надявате. Аз се надявам да съм на фокус, въпреки че май не. В някои случаи дори може да се наложи буквално да си издържате термопастата от блока или от процесора, за което ви съветвам пак да ползвате нещо пластмасово като перце за китара. Казвам го доста често, го повтарям в нашите видеа, защото реално перцата за китара са стотинки, намират се супер лесно и няма нужда да си купувате специализирани тулове за да го правите. Аз обаче се омазах на буклук, надявам се да не си омажа и дъното, защото на тази черна повърхност мега много се лечи. Това водно не ми изглежда много добре. А така или иначе, скоро ще трябва да си направя пак къстъм лупа, защото работата ми се затруднява. Почти можете да видите между другото къде е седял процесор и къде е нагрявал на най-високата температура, защото около самата контактна повърхност е по тъмно, надявам се, че се вижда добре. Аз, честно казвам, не мога да видя на този малък дисплей на камерата. Но положението е пастет. След като изчистите съответно термопастата от вашия блок или медна плоча, или каквото там има вашето охлаждане, дори понякога има хит пайпове, които са открити, което е много гадно, защото термопастата винаги остава между тях. Попивате мазгията, да сте направили. И
криво ляво би трябвало да имаме чисто водно четно. Да, сега се виждаме по-добре. Така, криво ляво имаме чисто водно. Сега ще го оставя на страни. Ще си фокусирам на процесора. И ще трябва да изчистя процесора. Сега в случая няма да го сменям, няма да го ресидвам и няма да правя никакви манипулации по него, тъй като не мисля, че има нужда за този момент от съществуването на този компютър, защото не се знае какво ще стане с него след месец, мога пък да убия и процесора. А, случва се често, при мен особено. Но ако бях сложил повече термопаста, щеше да трябва да чистя и сокета, което става много гнусно. И особено, тук цяло дали сте принтер или при AMD, се е града, ако ви попадне термопаста в сокета. По принцип не е винаги проблем, защото термопастите, поне 90% от тях, не са кондуктивни или кондукционни, както искате му викайте. Така че дори да имате малко, смисъл няма да направи голяма разлика. Най-много да не ви прави хубав контакт някой пин, което с леко и внимателно почистване можете да го предотвратите. И пак следваме същата процедура, просто ще си изчистя процесора, цялата мазгия, докато не изглежда относително сух и чист, защото не искаме електричността от мокрите кърпички да се смесва с термопастата. Това е много важно, защото създава проблеми с контактната повърхност и като цяло с контакта, защото работа на термопастата, реално, ако не знаете, е просто да направи по-добър контакт спрямо микронеравностите между вашия процесор и вашето охлаждане. Сега, както казах, ползвам Noctua термопаста, която е NTH1. Дали има друга, няма идея. Може и да има. Тази идва с NHD15 и с повечето им охладители. Сега... Може би сложих малко повече, отколкото трябва. Но все пак по-хубаво да има, отколкото да няма. Защото как няма, няма да има. Не забравяйте да се затворите термопастата между другото, защото ще изсъхне и няма да може да я ползвате пак. И общото беше това. Това е голямата болка. В моя случай дори не се наложи да правя някакъв кой знае къв. Това водно сега как седеш? Така ли седеш? Много помня. Аз съм страшен специалист, както виждате, особено в мен съм хиперадекватен, това е защото ми свърши млякото и днес не съм пил кафе. Но ако имате възможност да включите всички кабели във водното преди да го инсталирате, въпреки че за мен това май няма да е възможно. Не, май ще стане. Надявам се да има относително добър контакт. Докато го държа надолу, в моя случай, пак казвам, вашия може да е различен, ще завия противоположните два винта в краищата, за да може, когато прилагам натиски, когато ги затягам, термопастата да се разпръсне сравнително равномерно. Казвам сравнително, защото никога не се разпръсква равномерно, винаги някъде има малко повече. Това също отново зависи от това как сте си намазали процесора. Като цяло, много варианти има за това кое да правите и как да правите. И сега съм много прост, че го сложих този тъп кабел, защото малко ще ми пречи. Но понеже имам тънки женски ръчички, ще успея да вкарам болта и сега почваме да стягаме. Не ви съветвам да стягате с отвертка, защото мога да го пренатегнете, мога да скапта някоя резба. Няма нужда от чак такъв сериозен контакт. Нали, като цяло, не. Но ще го направя, защото мога да си го позволя. И най-вече заведя и този кабел, защото не мога да се видя много добре, но няма как да ви сложа камерата, че да го видите по-добре. Просто малко ми пречи самия кабел, за да затегна както трябва самия болт отгоре. Така. И това беше като цяло. Готови сме. Това е. В някои случаи зависи, ако сте на Intel, или ако сте на AMD от старата генерация, когато си махате охлаждането, може да ви се наложи да свалите задния панел на кутията и да придържате бакплейта. В моят случай това не се наложи, защото не сменям охлаждане и защото това охлаждане на Asus е достатъчно адекватно измислено, че да не ви се налага да го правите.
Но, ако ми се беше наложило да го правя, в моят случай ще е много трудно, колкото да дигна тази кутия, защото, както може би виждате, задния ми панел на кутията е притиснат от карито ми за хард дискове. Което, нали, има два варианта, или да се сваля дъното, за да направя цялата тая операция, или да си сваля карито за хард дискове, защото и това също е вариант при мен. Във вашите кутии може да не е така, повечето кутии са с открита задна част на плейта, който, за който реално завинтвате дъното, така че имате лесен достъп до там, но в кутии като Lineli, O11 серията, било то дали е Evo, Hixel и така нататък, е малко по-фюм да правите такива манипулации. Сега, обаче, готови сме с смяната на темопастата и нека се преместим на сетъпа ми и да видим дали всъщност това е оказало някакъв ефект върху температурите и има ли смисъл примерно веднъж на 6 месеца да дадете 15 лева за термопаста и да си репастирате процесор. Така, след като вече всичко е сетнато и генерално просто трябва да пуснем един бенчмарк, нали, и точката ни за сравнение е тази. Ryzen 5900X на предния рън съм изкарал 19897 точки. Така, това или трябва да го бием, или трябва да е същото на температурите да са по-ниски. Тоест гоним под 90 градуса. Тоест процесора не трябва да удря 90 градуса никога. Дали това ще стане? Нямам никаква идея. Сега ще разберем. Също да кажа, че всичко ми е на стокови настройки, така че и margin of error бих казал. Нека го запалим, за да видим всъщност какво се случва. Нека на малко background story за това, защо правя това видео. Моят компютър напоследък рендъра още повече, отколкото по принцип рендъра. В смисъл рендъра около 6-7 видеа на ден, 6-7 проекта. То в DaVinci и в Premiere Pro. Игри не бих казал, че могат да натоварят процесор по начин, по който да го изпържат, така да кажа. Или може би много зависи от играта. Ако играете някой RTS с много юнити, е възможно да се натоварите процесора доста. Но за нещата, които аз играя, които са най-често TFT, малко Starfield напоследък и тук там е Банник в Айсък, няма как да го натоваря с гейминг. Но при рендъри мога да ви кажа, че го спуквам по всяка категория, просто му е много лошо на моят компютър и аз затова си знам, че той ме мрази. Но пък скоро ще му направя един подарък на моя видеокарта. Така че за момента вече сме на не знам кой рън, точките паднаха малко, но сме на 72 градуса, което е повече от перфектно за този процесор. В момента, нали, страничният панел на кутията ми го няма, но той така или иначе не фигурира там, защото аз си снимам сетъпа изключително често, а страничният панел малко или много прави отражения, които не мога да махна с CPU филтър, тъй че той не фигурира. Да не говорим, че нали, може би събира повече прак, но аз така или иначе, пак казвам го чисто редовно, не бих казал, че тази разлика в температурата се дължи нито на факта, че съм издухал радиатора, който не ви показах, но просто, що не. По-скоро наистина е термопастата и очудващо за мен резултата е с 20 градуса надолу от смяна на термопастата. Нали, пак казвам, веднъж на 6 месеца е окей, ако си ползвате компютъра много. Ако само геймите, може и веднъж годишно. Не е нещо, заради което трябва да си носите компютъра на сервис. Показах ви колко елементарно става. Буквално в моя случай развивате 4 блочета, във вашия случай, ако използвате Nocto или нещо такова, ще развиете 2. Мега елементарно, супер просто, супер ефтино на всичкото отгоре, тъй като една термопаста, колкото и да е скъпа, да струва макс 25 лева. Дори да вземете Thermal Grizzly. Между другото, много внимавайте с Thermal Grizzly термопастите, защото има термопасти, които са предназначени за overclock. Тоест, те не работят толкова ефективно при нормални температури, а дори са направени да работят за температури под нулата. В смисъл, има и такива моменти. Но мисля, че ще се справите и като знам, че повечето от вас купуват Arctic термопасти, няма да имате никакъв проблем. Също, ако вашето охлаждане, например, DeepCool идват с такива спринцовки, нали? Тази спринцовка е напълно достатъчно да си я запазите и ако сте изложили капачката и пастата не стана на
пастет, реално, защото консистенцията е, след като я отворите, след 2 седмици става пастет. Буквално може да си намажете филията с нея. Не е течна. Можете просто да си съхранявате тубичката, която е дошла с вашия охладител и дори да не се налага да давате пари за термопаста. Доста често срещан случай, така че в някои ситуации може да ви излезе дори безплатно да си смените термопаста. Пак казвам, ако вие криволяво знаете какво правите, криволяво, не е нужно да сте PC експерт, да разбирате от overclock, да сте сгубили 1000 компютъра, не. Развивате 4 болчета, като свалите на предварително страничния панел на кутията. Също е много важно компютъра ви да не е включен към контакта, но смятам, че това се подразбира и затова не го казах по-рано. Та, просто сменете термопастата. И що се отнася до количество, по-хубаво да сложите повече, отколкото да сложите по-малко. Гледайте да има една голяма точка по средата, ако не ви се занимава, а ако ви се занимава и случайно сте си взели някакъв пакет на термогризли или вашата паста е дошла с шпатулка, можете да я размажете по процесора, за да имате сигурно покритие на целия дай. Но както виждаме, в момента сме на 73-74 градуса, според мен макса, който можем да ударим тук е 75, което напълно ме устройва и пак е някакви... Къси 15 градуса надолу, казвам къси, но всъщност това нещо в рендър оказва страшно голямо влияние. 70 до 85 градуса за Ryzen 5000 серията е напълно окей. Затова и няма смисъл, ако сте с Ryzen 3600 да се хвърляте на нещо такова. Абсолютно е безсмислено според мен, само ще дадете едни пари, но ако планирате да се апгрейдате процесора, ще сте future-proof. Така че вие си преценете. Смятам, че прекалено много говорих по време на този тест, така че просто ще ви покажа финалния резултат. Така, теста приключи и успяхме да изкараме 20233 точки, което е с около малко над 300 точки над това, което успяхме да изкараме преди да сменим термопастата. Нещото, което обаче е по-интересно, са температурите. Преди да сменя термопастата, average температурите им по време на този тест бяха 80 градуса, като максималните температури, които процесора хитна, бяха 90, съответно тогава започна термотратова, защото това му е лимита, който е зададен от дъното. Тук обаче, сега при последния тест, след смяна на термопастата, average температурите са 70. Това е с 10 градуса надолу. Average температура. Като макса, който ударихме и това беше само в пик, бяха 78 градуса, което е 12 градуса надолу от макса. Като цяло за 10 градуса надолу average, напълно се заслужава тия 15 лева, дето ще дадете за термопаста и сигурно половиния час, в който някой по-неопитен би си сменил термопаста. Така че, пичове, заключението от това видео, което се надявам да бе било полезно и ако е така може да ударите на лайк, е правете си профилактика на компютъра и си сменете термопастата през 6 месеца до година. Ще видите доста добри резултати, както виждам аз. Нали, не мога да гарантирам за абсолютно всички, че ако сте с i9 и си я репастирате, процесора няма да тъмна от тъмна. То процесор тъмна от тъмна с всичко. Нали, това е единичен случай и за него няма обяснение, просто така прави. Но, пак казвам, ако това видео ви е харесало и ви е било полезно, ударете един лайк, ако не един дислайк. Абонамент за канала, за да следите нашата... Кой беше казал, че? Нашето творчество, да, за да следите нашето творчество. Винаги е добре дошъл. Може да оставите коментар, че долу, за да ни кажете, вие от кога не сте сменили термопастата. И може би е време да го направите преди да оставите коментар, така че сменете термопастата преди да пишете един коментар. И да, линкове към всички наши социални мрежи и нашите партньори има долу в описанието на това видео, като ако ползвате нашите промоколове, можете да ни съпортнете, така бих казал, че е доста директно, не индиректно, ми е направо директно. Тъй че, да, май беше това, благодаря, че гледахте, аз бях Ванка от Цветъплан, ще се видим следващия път.